Втора част, хора, как ви казах, трябва да свърши. Така че, да. И така. Втора част, естествено, сега ще нахраниме кучето. Така. Можете. Частите общо ще са три, ако искате да знаете. Искам да съм сигурен дали съм си включил. А, добре, включил съм си го молитка. Дали съм си го включил микрофона? Ага, включил съм го. Да не губиме време, защото ползвам бандикам, естествено и бандикам. Реши просто сам за 10 минути. Не мога да разбера 360 то защо е. Ей, гли, вижте какво спавам преди малко. Иди, ти още ли спука? Ам не се спря в тази баня, отиди да готвиш. Някой... А, да, е това, като го спавнеш, е това нещо. Е това, вижте тук, е това някой крещи, вижте тук. И вратата тук е заключена, трябва да звънете на звънеца, за да дойде тая майка, не знам как се казва. Една минута. Еми ти си в банята още, ти още 30 минути ще се къпиш като знам, нали така? Айде, че трябва да нахраня кучето. Добре, тя ме избута. А, така. Здравей. Не, ще дойде това. И кто это был? Ма тя отваря вратата. Ма, ти добре ли си? Така, сега. Тебе ще сложим ей тук. Добре, айде, ще взема пирона. Много интересен. А, не, това е чубе. Ами аз къвто съм е така... странен. Мисля, някак... Някак се трябва да влезнат отзади, дето примерно нещо. Така, сега, тук трябва да минем през прозореца. Не ми харесва как върви положението. Така, сега, трета част ще бъде утре, да знаете. А не, може да е днес. Не знам, просто трета част или утре, или не би искам да влезна през прозора. Добре. Сега, бъде. Това беше цялото, ако ви харесало видеото, може да лайк сами да цъкнете към банката. И да, това е чекай. Лото. Лото е за... Открих контролите. Буквално със сей това ходиш. Не бе. И е така се обръщаш с ЛАСД. Така, на английски, да е така, и това беше видеото, ако ви е харесало, може да го абонирате, цъкнете към банката. И сега... Чао!